Здравейте, дами и господа, аз съм Рингър 157 и днес дойдох в Aircraft. Да, този сървър е много добър. Между другото, искам само да кажа, че сървърът има табелки с ларпове. Също така, като отидеш на Warp Survival, ето вижте, и тук те спускат направо при правилата. После, много забавно, отиваш и тук има безплатни неща. Ябълки, кирки, мечове, лопати, торчове, брадви. И след като си вземеш от всичко, трябва бира. Тук има бири, мляко. Чакай. Добре. И това е новият ефект. Това е гадене. Целият ти екран станал гаден и ръжлембен. Добре, нека да преминем на следващия час. Като паднете долу... Ох, гадене, гадност. И тук ще свърши след няколко минути. Има нещо долу. Добре, и това общо взето е сървъра. Има много добри ларпове, админите са добри и пожелавам ви повече късмет с админите. Да, най-вече. Дано да ви направят админи. И до нови срещи.